го взе, нали? Не. Готови ли сме? Доброто от Лумарие. Първи километри на френска земя. Потегляме към Ромбое, където в 16:30 ще трябва да се вземем стартовите пакети. и оттам директно за Париж през двореца Версай. Покрай двореца Версай по-скоро. Мостът сме надясно, как ще колата да... Машина съм направил едно коло, ще участвам там. Супер! Да. А ще караш ли? Ще карам, да. Той живот и здраве. Няма да карам неделя. Вие всички ще карате, не? Без мен, аз съм палц. Т.е. ти ще съпорт, ще караш. Съпорт. Няма съпорт. Няма? Ще джътка из Париж. Да. Като всички. Ти от колко време живееш? От 2015. От 2015. Това ще ми е втори Париж без. На мен ще ми е трети. Както един приятел на баща в казамата бил парашютист, вика, страх те първи път, защото не знаеш, втори път, защото знаеш. Аз съм малко така в момента. Аз пък въобще не се какво, Инста 360? Инста, да. Чатваме се. Така, аз тази снимам. А ти кога стартираш? Неделя 5:15. Ти си 45 минути след нас, никога и половина. Трябваше да стартираш с нас. Не, аз трябва, защото участвах в изложението. Да, ти всички, които срещна, не трябва да стартираш с нас. Гледай колко е висок, ще пазим вакуум. Миналия път така беше. Ти обиколи Европа, сега и ще карам на вакуум. Беше за това, аз такова знах на първи котос, вика, благодаря ти много. Ще водиш ти. Извиняй, не те разбрах, какво ще такова ще... Има изложение тук за колело по мярка да се прави. Това е една френска традиция и всеки път без се правят такива колела. Аз съм правил колело. Ти си го изработил? Да, аз съм го изработил. Представо ти го взем. Браво. Да.
Той има такой има конспект, какво трябва да се прави, такива неща. Да. Съм го направил. Там отиде видите, то също изложението е официално утре и други ден. На такова, на къстъм колела. Той утре и други ден. А има ли велосипеди сега в момента? Има, те сега първо започва, но ще има едно изложение, то е в замъка. Утре от 9 часа час им програма. Покажа. Значи аз мога да покажа документа. Вие може и утре да дойдете, вие като сте тук на 20 км. Вие къде сте всъщност? Ние сме в Лормае. Я да видим, това ли е твой велосипед? Да, его маша беше го донеса. Направо на живо бе, какво? Ние трябва да покажем сега техническо характеристика, трябва да покажем. Его по-доб, или от куче. Да. Няма сега ще го донеса, тук мога. Ще го комерциализираш ли? Смисъл, ще го продаваш ли? Ако... То модел няма, аз правя кола по поръчка. Ако някой иска, разбира се. За сега какво би, ама някой иска, продавам. Всичко. То си има описание, Да, има описание, всичко. Вау. Браво. Пентната. Скиски коста. Това ви- Машинен инженер ли си или Не. ти е хоби просто? Биохимик съм. Его фава. Той е с DI2 има зареждачка за DI2 от динамото. А ти с Динамо главина. Дие тук е направо. От динамото. Браво, бе. Това ми отне 2 години го направя. Смисъл цялото колело или само е това, кое Само е каза? това. Колелото го ми отне, кога почна? Им преда 6 месеца нека ми отне. Чисто ми отне по-малко, 2 седмици, ама 6 месеца докато го измисля това. Това са чантите. То се Значи разглава. пълен сет. Пълен, то ламката се разглава, това е долу на ламката, е така. Искаш ли го? Или идеята там може да се конвертира лесно между различни конфигурации. Да, Това е основната, нали? Тук има Да, други, да, има да. така нататък. браво. Та мога да отидете видите, сега няма много импет, това започва. Аз съм малко надушен на време. GRX е? Да. С GRX, ако искаш, GRX, сега прилича ще го карам с такова, с главина, вътре с скорости. С Да, вътрешни с скорости. вътрешни, да. Това си ти, нали? Това съм аз, да. Едно време. Не, това за жуито да им показвам, защото то може да се конвертира и на такова и на рогатка. Така ли? И да им покажа защо, Аха. защото за какво нали тази го конвертираш така. Аха. Има ли материални награди, ако... Това? Има ли материални награди, ако... Не знам да има материални, не. Това с други кола, дет съм правил също, да им покажа на жуите. Това е всъщност старата версия, с това изкарах 4 години, всичките бевети с това го изкарах. Да, а с него ли ще караш сега? Да. С него. Супер, С него браво. съм карал само 100 км, нека се надявам да няма технически проблеми. Каква средна прави с него? Не знам, защото не ти казвам, карал съм го 2 пъти, има един маршрут, 2 по 50 и колко изкарах? 24. Да. 24, ама това не ти казвам 2 по 50 км, не е 1200. Да. Да. Мисля, какво документи ли ще си вземат? Еми да, ама не ги давали. Не дават. Ние сме от 4,5. И аз съм от 4,5. Надявахме се по-рано да успеем. Изобщо не да. Не, да. Защото аз 4,5 трябва да го презентирам пред журито и те журите ми казаха спокойно, то от другата страна. Защото ние там трябва да го презентираме, те тук си взимат. Да, тук, да. Ами, изобщо Това не е за да. французи само. Ами За не. френско, за... Аз не съм французин, демек. От другия край са за другите такова... За френско националности. говорящи. Да, тук е За за това той да за отидем френско там да питам на говорящи. английски. От другия край. Ще отидем. Защото то се отива след това. А вие нали? тук ли питахте? Да. Тук питахме, Не да. бе, дай да отидем там. Бе. Добре. След това Ние, трябва да си ние го ще взема, отидем, ако трябва. А? След Да, това. да, ти си го разпечата от след, но аз черно. Ти нямаш колело, нямаш нищо. А? Ма те не го гледат колело. Колело не иска. Колело не гледа. Не, колелото в неделя на Да, старт. старта се гледа. Да. Та тази година рогатка се позволява, нали? Тия... Мисля, че си позволява, защото Позволява видях се, но доста не можеш да снимки караш с... в Но- това. Да, Не, не. Вярно ли, че Сена за първи път са махнали 100 годишни забрани? Така, че ясно, по тази живея до сега. Казаха, че от тази година официално вече е разрешено половина. Ами аз съм виждал хора, значи те значи би нелегално. Не бе, това въпрос е какви са глобите. Ако няма глоби... Явно няма вече глоби, явно са А, завършили. И тук ли е кой Стефани, да? Абе, човек, Сцена, тя сцена ми Сериозно? ръка, къде в Берн коя река беше? Ще се Това хвърля да просто му няма ни там спасяваш. как... В Берн човек е една река, ама с едно голямо течение и на един мост и всеки хванал някакъв я надуваемо нещо и реката ги носи и плуват. Скачат, да, в реката в града, Чисто луди. обаче... ами, Или пък с едно ластично бънжива такова с сърф. Да, успех. Еми, успехи на теб. Да вземеш приз. Ще видим. Те тук са от лъв и нагоре, има някъде това има От работа. лъв и нагоре. Те пилизи, като им ги покажеш. Се надявам.
Да. Вико, тук не там, сега ти го взема от колата, може да го покажеш. Ти си млад, на колко години си? Чак, 38. Добре. Точно така, от 30 вече представяш да ги броиш. Да, аз вече не знам на Не, колко. аз изобщо ги броя, при рождение, не колко ги става, става тази седна и го сметна. Знам, ако направи, не се Добре, погрижила. Не се погрижила за мен. Имаш ли необходимите аксесуари да да. го Аз миналия път бях с една батерия, много лошо беше. Диетото ми кара 1100 км на мен. Моето толкова той изкара, ама това с вътрешните скорости не знам. Нещо не ми изкара, много да се надявам, ще видим. Някакви други хола да не съм направил. С вътрешни скорости ли? Да бе, т.е. главината се казва, вътрешни. Да, това имам предвид. Не разбрах често. Ама аз сложих нова батерия, защото, което не е много хубаво, защото си има една друга батерия, дето с 4 години изкарах. Нали? Тя знам, че държи точно 1000 кусов. А тази новата на вътрешните, като карах два пъти, падна 20%. Ето има едно езеро. Ама тя в началото пада бързо, после... Ама аз, защото аз го включих. Да, излезе на водата и аз с сигурно телефона мислих, аз че го е програмирах в птица. компютъра. Аха. Защото аз съм сигурно стал как да не се случи различно. Да. Ти си го конфигурирал. Да, както няма да два пуска пъти го звук. конфигурирах. Кажи им какво трябва да правят на всяка контрола, какво трябва да правят. Аха, ще им казвам. Кажи какво трябва да. Ставаш като кобра. Абе, мани ги тия с кобрата, бил съм 60 години съм... Петко е на 60 години, Съм какви бил са тия работи? Абе как ще на 50, на 58 не е на На 60? 59 на върш. Кога бе? На 5 август. Как така? Много време е минало сега, не може да такова, не може да се чепи толкова. Това е за честита ни работа. Браво, аз не знаех, кой че си честита, бе? да се доближил Какво до е 60 честитата, така. Аз бе? мислех, че още си на Вече ти е срам, че 58. живееш, бе, човек. Сам виж как ги блещи. Ето го в България. Какви ги разбраваш, бе? Всичко свърши. Защото са готови. Его, чекай. Ние ще отправихме верига сега. А ти кой QR ти падна? Предния? А? Предния или задния? Кой? На веригата се разгуби, бе, падна му на пътя веригата. На пътя ми падна веригата. Ето къде. Леле. А гумите 3 двойки ли са? Почти да, 30 нещо. Ползват ги 30, ама те малко се разтягат на 30. Добре, а как го заварева? О, той е с ремък. Да. С ремък. Ти знаеш, това имаш преди вътрешни скорости, супер. Не, главината е, виж му главината, това са вътрешните скорости. Такова, това не е ли по-голяма са предвидения? Да, ама ако вали гъщи... А защо се държа? Ама не бе, това не трябва да го пипаш изобщо. Аха. Аз чак. Ще го взема така. Много прецизно. Държиш ли го? Браните... Аз си го държа, Че жена ми се води. Ай, Виж как си носи стойката. Човек не съм виждал с... Виждал съм само на такова. аз Виктор he put it probably somewhere in a... no, but it was not there. I need to check, but I don't have it, and Victor probably put it somewhere in the trolley or something. Ще има много фин. Yeah, here I met some Pokemon. Я го дигни. Много тежи. Много ти взема. Той е направо като... Той е с багажа още. Пусни го. Да. Аз не мога го дигна. Той е с багажа. Какъв фар си направил тия човек? Това ти ли си го правил? Аз съм го правил, той е батерия вътре. Какво? Ти да нямаш каруселен струк, бе. Ама е такъв стук, чакай се. Аз видях, че да. И то се контролира от тук, гледай. Тук мога да контролираш. Как си го направил? С управление. Да. А ти каза, че стержена е карбонов на вилката. Да, т.е. това не се надявам да издържи, защото до сега такова не съм правил. Стига бе, човек. И чантите с магнитния, гледай. А сега? Супер, браво. А Чантите сега? Браво. И чантите ли си правил ти? Майка ми ги направи. Тя беше тук да гледа децата и помогна с това. Такова. Кажи го. Излитна ми какво ще да ти питам. Защо... Ватметър имаш ли на педалите? Какво да им? Няма Ватметър. ватметър, няма. Не. Пауърметър. Не. Не на този кубел, защото този кубел е... Може ли е така само да завърта? Да, да. That's funny. Сега да те питам. С коя батерия ще караш сега? С тази, която си карал 4 години или? Не, Новата. Едно си ставата, защото и тия тук ти може да включиш сега, тъй като ме е тук, мога да сложа едно такова, аз имам това с 4-те дето е. Искаш да кажеш, тази дет си карал 4 години ще е резерва. Да, тя ще ми е за... Хубаво ти предполагам си е проверил има, колко заряд има, смисъл може ли да държи.
Която част за 4 години, да, ама тази новата е буквално... И тя нали е Не, предвид, дори за да си е ползвал 4 години, знаеш какъв капацитет има още. знам. Ама аз съм зарядно его тук. То може или да му включиш USB, или с динамото. Ти можеш зарядно. Его, това е зарядно, това зарежда две двойки. Тоест кикоста, а това кое е тук? Тук има батерия ли вътре в кормила? Това ти е конектор за ти да ток. Да, ясно, да. Това е от динамото. Да. О, браво. Ти нямаш. Се надявам да издържи, ти казвам съм го само 2 пъти по 50. И имам, аз си нося си Имаш ли нещо, Instagram, Facebook? Имам, да, Custom Purple. Custom Purple. Тоест не то виж Purple долу. А ти що си го кръстил жадно пурпурно куче? Не, то не е жадно, това са, виж, това са като кажеш, нали, аз такива неща в главата, разни демоните и дяволчета. Ясно. Мега дропбек, магнетик е. И това са точно такива неща. Жажда, глад, защо се питаш, нали, умора, депресия. Това е това. Това има тема, демек. Как каза, че се водиш в Instagram, нали? Custom Purple, да. Само Custom Purple. Да. Страхотно. Благодаря. Ето къде си тук. Да. Его това се вижда. Един тизър съм поснал. Да, ето Да го. гледат хората. Днес ще има повече Това снимки. кученце си тук. съхранил. И се вярваш. За нас как ще е скъполи, като идваме от тази резачка. Там е пак много. Часът е 2:30, вече поемаме за Париж. Взехме стартовите пакети малко по-рано и на практика вече сме свободни. Hey guys, Hey, where are you from? Bulgaria. Bulgaria? Ah. You know this country? Pardon? You know this
A little, yeah. Hi. Има светофари за колелата, виж. И в София има, то Вела ли няма светофари сложили? Версайските градини са това, да? Да. Градините на Версай. Да направим една обиколка преди да влезем. Това е Версай. Уау! А ние там не може да отидем? Не може, защото тук вече е пропуск.
Билетите са онлайн. И ти с колела може и да ни пускат там. Не трябва да видим, ако има хора в колела, добре, тогава не виждам. Kralят slunce. Нотяк дам е това, така ли? Нотяк дам. Също сме нататък. Много е късно, да.
Let's go. Hop. Кога каза не е един много специален момент, като знам, че всяка година Тур де Франс завършва тук и всички невероятни колоездачи са минавали и са спринтирали точно тук. Не знам какво да кажа.
Ева ти нахалници сега. Както всякакви най-голяма. Удивителни нахални. То така се прави, няма страшно. Чисто български. Не е типично, е типично за нахалници. Петко, тук ма дава да мина от другата страна. Еми е там. Защото там виж какво става, влизаме в магистрала. Внимавай. Днеска мисля, че нарушихме всички пътни закони на Франция, разбираш ли? Абсолютно всички пътни закони бяха омаловажени. Прибрахме се, Петко.